добре дошли в новият влог. Той започва сега. Ако някой не ме познава, аз съм Съни, живея в Лондон и споделям живота си, споделям ви какво ми се случва, взимам ви на различни места, пазаруваме, готвиме, подреждаме дома и си говорим доста, разбира се, и пазаруваме. Така че ако случайно сте попаднали на това видео и то ви хареса, ще се радвам, ако му дадете палец нагоре, харесате го, коментирате го, ще се радвам да поделите дали ви хареса отдолу в коментар. Може да се абонирате и за каналът ми, като натиснете камбанката, за да получавате известия за всяко едно ново видео, което кача. Аз не качвам видеа всяка седмица, така че ще е хубаво да натиснете камбанката, за да получавате известия и да знаете първи за новите видеа, които качвам. Здравейте на всички, здравейте! Започва нов влог. Новият влог днес ще започне с гости. Ще отидем при сестра ми. Скоро не сме ходили там. Ще се събираме брат ми и сестра ми с децата, защото децата имаха рождени дни през октомври, но не можаха да се видят. След което брат ми с неговото семейство отидоха на почивка и сега се връщат. Ще съберем децата да си разменят подаръци, да се видят, а също и ние да им подарим нашите подаръци. Ще бъде семейен влог. Направила съм и тесто за меденки, които ще опечем в Мира, понеже нямам търпение да тръгна за там и не мога да го пека тук. Взимам го в паницата с мен, взимам подаръците за децата и тръгваме веднага към нея. Но преди това ще заредим колата. Ето. И сега вече наистина тръгваме. Ударихме на трафик, но сега ще тръгнем. Изходът за станцията е затворен и всички минават. Малко паднах. И всички минават през изхода на Мира, така че малко трафик има тук, но още малко и съм там. На М25 имаше и много страшна катастрофа. Мисля, че беше около 25 джанкшън, само че в обратната посока 4 коли се бяха ударили. И целият трафик имаше полицейски коли, които бяха спряли движението в обратната лента. В обратното движение, те са 4 ленти всъщност, но бяха спряли и опашката, която се беше събрала, колите, които седяха, не можеха да мръднат. Беше 2 джанкшъна, което е супер много и сега и тук, като е затворен изходът на летището, е малко по-бавно, но това е Лондон, такъв е живота тук. Продължаваме, имам още около 14 минути с трафика да стигна до Мира и ще се включа отново от там. Затова пък си слушам коледна музика и въобще не ми пука. Времето е прекрасно, не знам дали виждате, че пада лек като дъжд. Ужас. И тук слушат коледни песни. Искаме да ви покажем нещо, Софи, какво си е купила. Да. Какво е това? Знаем ли как се казва? Не знам, нещо. Давай, Софи. Rainbow. This is so cute. Oh my god. Yeah, now this is cute. Let's see Lela now. Let's try. Close. Ooh, nice lips. It's really doing nothing. That's the thing I like about you. On the highway, it's always. Той е писки и си почива. А ние започваме с меденките. No, nothing's complicated with you. Hey, playing songs on the radio, sing along to the words that we don't know how. Brings out the wildness. Let's just run away. Yeah, I could drive the whole along. Being with you is like being on the rodeo highways. Brings out the wildness. I got a little crush on you.
You say that I'm crazy. It's just the way that I get every time that I am with you. Your laughter takes me to heaven. I just wanna make you repeat it and repeat it again. Yeah, you make the sky so blue. No, nothing's complicated with you. Hey, playing songs on the radio, sing along to the words that we don't know how. Brings out the wildness. Let's just run away. Yeah, I could drive the whole night long. Being with you is like being on the rodeo house. Brings out the wildness. I got a little crush on you. On the highway, it's our way, Route 66, and we keep on driving. We just do what we wanna do. Hey, playing songs on the radio, sing along to the words that we don't know how. Brings out the brings out the wildness. I got a little crush on you. Ooh, I got a little crush on you. I got a little crush on you. Things that you need to know the answers to before you're grown up. And when I grow up, I will eat sweets every day on the way. I got a little crush on you. I got a little crush on you. To you, happy birthday to you, happy birthday dear Angel and Sophia, happy birthday to you. Make a wish. You did the first one. Go. Go together. Go. Go. Half. Haydi. Yeah. Мечта е да излезе навън, обаче още не може да излиза до понеделник и сега само гледа през прозореца и чака да го пуснем, обаче няма да е до понеделник. Кажи на Тони. Къде го няма Лело зъба? It came out. Здравейте и от следващия ден. Денят всъщност е четвъртък и аз току-що приключих работа. Още съм в колата на паркинга и се приготвям да тръгвам, защото имам час за ногти. Вижте колко са зле, колко са пораснали. Това са на 6 седмици. Ужасно много са пораснали. Направо вече не мога да ги изтърпям, но отивам при Вероника да ги поправим и ще ви взема с мен. Много се чудих дали да не са вече някакви коледни ногти, обаче не знам дали хората няма да ме гледат странно с тези коледни ногти през ноември и не съм сигурна какво точно ще реша. Ще ви покажа като отида там, ще ви снимам колкото мога и ще се опитам да взема решение докато стигна до там, така че тръгваме. Докато съм още в трафика, исках да ви покажа колко е тъмно вече навън. Часът е само 5, даже няма 5 без една е. Вижте колко е тъмно.
Както може да се досетите, днес е Хелоуин и около мен има само вещици и всякакви такива деца. Навсякъде е украсено и са излязли за бомбони. Но днес или поне тази година в моята къща сигурно няма да смогна да стигна на време, за да им дам. Тони е в къщи, но той също трябваше да излезе и не съм сигурна дали ще има някой в къщи да им отвори, така че тази година от нас децата май няма да видят бомбони. Но аз вървя към Вероника да оправим тези неща тук. В моменти минават коли. Ето ги децата зад мен. Взимат бомбони. Хоп! Ще се включа след малко или направо от Вероника да ви покажа какво ще направим с ногтите. How many smiles does it take to be happy? How many times do you have to feel lonely before you get the chance to meet someone, before you get to meet someone like you? Готова съм, не можах да ви снимам много оттам, поне ще приказахме, не съм я виждала от може би 2 месеца, преди да си учим на България. Но не се бяхме виждали и си говорихме. Ето това направихме сега. Много ми харесват. Такива блестящи са, ако ето се вижда по-добре. Сега се качвам в колата и се прибирам, защото вече умирам от глад. Стана 7 часа, 6:30 мисля, че 7 без 20. И се прибирам да хапваме, защото не се издържа. Имам да ви показвам някои поръчки. Днес дойде и от Даренч още една. Така че, може би утре или в следващия ден ще се включа да ви покажа. Продължаваме после. Днес е петък и първото нещо, което ще направим е да сготвим вечеря. Часът е 4 без 5. Аз съм се прибрала много бързо. Направо не мога да повярвам. Извинявам се за малко гадната светлина, но вече е така, след като смениха времето. Първото нещо, което ще направим сега е да направим вечеря за тази вечер, след което ще ви покажа какво съм поръчала от The Range. Ще ги погледнем заедно доставките. Радвам да ми споделите дали вие вече сте започнали да пазарувате за Коледа, дали сте такива ентусиасти като мен, или сте по-скоро като Тони, който много не се впечатлява от Коледа и не го дава толкова развълнувано както аз. Но за мен тези 2 месеца, ноември и декември, които предстоят, са едни от най-вълнуващите месеци въобще в цялата година за мен. Това са месеците, които най-много обичам. Знам, че е студено, знам, че вали, знам, че духа и че е мрачно, стъмнява се рано и сутрин също не е чак толкова светло до към 8-9 часа, но това са най-уютните, топли и сгушени месеци за мен. Чувствам се супер добре в тези месеци и нямам търпение да дойда, честно казано. Обожавам Коледа, обожавам всичко свързано с Коледа, обожавам да подреждам къщата, което ми напомня, че в този влог най-вероятно също ще сменим и чашите. Както знаете, аз вече трябва да махна тези есени чаши и е време да сложим коледните. Така че и това ще направим. Това, което исках да кажа е, че супер много харесвам следващите 2 месеца, които предстоят, ноември и декември, и нямам търпение да започна да украсявам, да гледам навсякъде коледни украси, да има коледно настроение и всички да са щастливи и усмихнати. Нямам търпение за коледните филми, които да гледам. Аз почивам от около 20 декември до към 6 януари. Се пада тази година и нямам търпение да си остана вкъщи, да правя меденки или някакви други сладкиши и да гледаме коледни филми. Не знам дали Тони ще работи тази година по Коледа, но дори да работи няма да е толкова много, колкото други години, така че тази Коледа може би ще е една от първите Коледи, които ще имам повече време с Тони, понеже така се завъртяха нещата, че тази година ще можем да прекараме повече време заедно по Коледа и аз съм много щастлива от това. Така,
без повече да продължавам да объртам и да говоря толкова много, отивам да видя какво ще се готви тази вечер за вечеря. Ще ви взема с мен и ще ви покажа набързо какво ще сготвим заедно. Така, извадих горе-долу всички неща, които ми трябва. Извинявам се, че тук ми виждате гъбичката за миене, но на плота е така. Това са ми настърганите тиквички, които настъргала с нощи, за да съм сигурна, че ще се отседят от водата. И днес мисля да ги направя на тиквени кюфтенца. Имам 2 патладжана, с които мисля да направя патладжан с моцарела и босилек. Тук съм си извадила и малко доматен сок, който ще ми трябва за патладжаните, самата моцарела, малко пармезан. Тези неща мисля да ги използвам за една друга рецепта, ако ми остане време, и искам да направя и меденки, така че преобличам се и се захващаме за работа. Така като ме удари... Чакайте да си светна тук сега. Така като ме удари инициативата или желанието да готвя и като си направя някакъв план за готвене, ама не може да сготвя само едно нещо, трябва да са 6 неща, така че се надявам да мога да свърша на време за вечеря, като ще започна първо с вечерята, а другите неща ще ги довърша после. Няма проблем, че ще печа меденките, дори да са до по-късно. Захващаме се за работа, преобличаме се и започваме да готвим. Преоблякох се, отново съм пепеляшка, връзвам косата и започваме. Така, това, което направих до сега смесих тиквичките с малко сирене, 1 яйце, 2 лъжички кисело мляко, и сега това, което ще направя, ще направя кюфтенцата, за да могат да стегнат малко преди да започна да ги пека във фурната. Моите кюфтенца ще ги пека във фурната, няма да ги пържа, след което ще направим и патладжана, но това ще ви го снимам, няма да ви го обяснявам, а вие гледайте. How many songs can you write about heartbreak? How to go when you're fed up with mistakes? Maybe I just found the answers. Maybe I just found the answers in you. Come give me all your love. Така, първите 9 са ми готови. Ето така изглеждат. Сега ще ги сложа в фурната да се пекат. И ми остава, може би, смес за около още може би 6. Така че после ще ви покажа готови опечени. Слагам първите 9 във фурната. В тази част на кухнята искаме да сменим шкафовете, за да бъдат малко по-нови, малко по-големи. Не съм сигурна дали имам снимка на това как беше кухнята преди това. Ако имам, ще ви оставя ето тук, защото Тони вече смени шкафовете с нощи. Остава само да им сложи вратички и сега ще ви покажа как е станал. Искам само да не обръщате внимание на целия хаос тук, понеже там има още неща, които трябва да се досглобят към шкафовете, но ето я стената, за която ви казах, която направи Тони. Покри ето тук върху хладилника тази стена, тази, която е тук, и тази също, като искахме целия замисъл беше, че искаме да скрием тук газметъра, който се виждаше, и поради тази причина решихме, че искаме да сменим всички шкафове. В момента е ето така. Трябва да им се сложат самите вратички, които всъщност са ето тези кашони, но и това ще направи Тони, като се върнеме. За сега изглежда така, мисля, че се получава доста добре. Здравейте, най-накрая дойде време да ви покажа и нещата от The Range. Затова съм седнала тук, където обикновено си показваме покупки.
и започваме веднага. Първата поръчка, която пуснах от The Range, дойде миналата седмица, но видеото остана прекалено дълго, така че днес ще ви покажа. Когато ходихме септември месец с момичетата до The Range, супер много харесах всички нови играчки и се влюбих в мисълта тази година елхата ми да е с различна цветова тематика и затова харесах тези светло зелените цветове от украсите, такива минт, мисля, че се водят. Изключително много ми харесаха, но нямаше да имам възможност да отида до The Range преди да се приберем до България, затова ги поръчах нещата и те дойдоха миналата седмица. Първото нещо, което видях и е доста добра оферта за коледна украса, защото идва в по-голям пакет, са ето тези играчки. Това са 50 бройки играчки. Погледнете колко са красиви тези цветове. Моята елха тази година ще бъде в бял и такъв нюанс на зеленото. Много ми харесват. Вижте, тук отдолу има една, която е и с клончета от елха. Страхотни са, много са красиви. Разбира се, не са стъклени, пластмасови са. Този пакет от 50 играчки, мисля, че струваше 12 паунда. Изключително добра цена за такъв голям пакет. Аз взех този пакет плюс още няколко единични играчки, които ще ви покажа сега, но те напълно ще ми стигнат да покрия елхата си, защото аз имам и доста бели играчки от минали години, така че няма да купувам повече играчки. Това ще са играчките, които ще ви покажа днес. Така че продължаваме натам. Сложих кашонът пред мен, защото той е пълен с единични играчки. Не ги бяха опаковали добре и трябваше да им пиша, понеже едната беше счупена. Така че някои от тях бях поръчвала по 2, но или нямаше наличност и ми върнаха парите за едната или двете, или играчката беше счупена, така че където видите, че не са двойки, е поради тази причина. Така, първата играчка, която ще ви покажа, ето тази. Тази беше двойка, но са ми пратили само една, понеже е нямало втора, или поне така ми казват. Изключително големи са. Когато ги гледах на сайта, си мислех, че ще бъдат по-малки, а другите са даже още по-големи. Погледнете тази, примерно. Колко е по-голяма. Сега ще ви покажа и нея, но за разлика от другите, които са в пакета по 50, тези са по-големи и не съм сигурна дали тази е стъклена. Звучи малко като стъкло, но не ми се вярва. Тази играчка беше 1,99. Много ми напомня на играчките, които имахме преди, като бяхме малки и затова я харесах. Оставам я на страна и ще ви покажа другите. Ето ги и тези, които ви показах преди малко. От тях имам двечки, доста са големи. Вижте като ръката ми са. Тези са на цена 1,99 също. Много ми харесва детайла по тях отгоре, че имат малко златисти, не златисти, а такива като брокати. И цветът са, влюбена съм в този цвят. Нямам търпение да украсим вече елхата. Другите играчки, които също са двойка, са ето тези изключително красиво зелено. Направо не мога да спра да го гледам. Тези са с малки кончета и ето такива панделки. Много красиви. Отново са двойка. И тази също изключително много ми хареса, но както виждате е единична. Тя имаше приятелче, обаче то се счупило докато да дойде доставката. Цената му е отново 1,99. Може би тези по-големите играчки са 1,99. Много ми харесва марбел ефекта на тази играчка, но за съжаление ще ми бъде само едничка. Или ако отида до The Range, след като си дойда от България и я намеря, може да скупя още една да й е приятелче, но за момента е само едничка. Това са единичните играчки, които взех, понеже когато ходихме септември месец до The Range, тогава взех също единични играчки. Те обаче все още са на тавана и затова не ги показвам, но съм ви ги показала в друго видео, за което ще оставя линк отдолу в описание. Последните играчки, които купих от The Range, са ето този пакет от 6. Харесва ми цветчето мисълтоу.
което е на самата играчка. Брокат много не уважавам аз, защото цялата къща става в брокат и при всяко помръдване на елхата трябва да пускам прахосмокачката, но ще го преживея, изключително красиви са. Така че този пакет мисля, че беше 6 играчки, 3 паунда. Нещо такова беше, не си спомням точно цената, понеже дойдоха миналата седмица и докато ви ги снимам, направо забравях всяко нещо, кое колко струва. Но горе-долу разбрахте каква ще е тематиката на елхата тази година. Разбира се, че ще украсим отново заедно, но това ще се случи след като си дойдем от България, което честно казвам нямам търпение. Продължаваме натам следващите неща от The Range. Не съм купувала нещо, кой знае колко още много, но всичко е коледно. Следващото нещо, което ще ви покажа е ето тази торбичка, която е Merry Christmas и ако виждате има малки частици, които светят в нея. Мисля, че не се вижда на камерата. Не се вижда така, но ето така го виждам. Тя е торбичка за вино. Ето така кръгла. Цената и е... Няма цена. Цената мисля, че беше 1 паунд. Много ми харесва, защото през коледните празници подаряваме доста вино на приятели или на колеги или на, не знам, на много хора подаряваме вино или някакъв друг алкохол и това е много красив начин да го поднесеш. Имаме, разбира се, от тези хартиени турбички, но това ми се стори много оригинално и взех една такава. Не можеше да не купя и ролки, такава лента за опаковане на подаръци. За съжаление, исках да купя по 2 от всеки вид. Това е единия вид, това е другият вид. Обаче от този вид вече бяха свършили и съм взела 2 само от този. Отново в този цвят, в който искам да ми бъде елхата. И влюбена съм. Направо мисля, че тази Коледа, ако получите подарък, който е овит в такъв цвят, от мене да знаете. Влюбена съм и съм купила 3 такива, които се надявам да ми стигнат, но не съм сигурна, не съм убедена. Ще потърся и като си дойда. Но хората просто много рано започват вече да пазаруват за Коледа и още септември месец ви казвам, че бяха изкарали нещата в The Range и съм убедена, че още тогава хората са започнали да купуват. На мен ми беше прекалено рано. Сега е началото на ноември и аз все още вече не мога да намеря такива неща, което е доста жалко, защото не знам, трябва да започвам да ги купувам от август или от първия ден, в който ги изкарат в магазините. Не знам. Както и де, дано намеря още такива, защото много ми харесват. Ако не, имам други останали от миналата година, които са червени и други такива коледни цветове. Ще използвам тях, но ми се искаше всичко да е в този цвят. Така, продължаваме с другите неща, които купих от The Range. Тук виждам нещо, което съм пропуснала миналата седмица от B&M и съм го сложила в кутията за The Range, но всъщност това е от B&M за 2 паунда, пакет с 21 части за опаковане, златисто-бели. Ето така. Много ми помагат в опаковането на подаръци и са... Мисля, че един такъв пакет ми стига за повече от може би година. Мисля, че имам още от миналата година такива разни, които използвам. Така че е много добра цена. 2 паунда за 21 неща в пакета. Много добра цена. Връщаме се отново на The Range и покупките от The Range. Аз имам топър на елхата. Но реших, че тази година искам да го сменя, защото явно съм на такава вълна и си взех този от The Range. Не съм сигурна колко струва, защото не пише на етикета, но той свети. Този, който имам аз, не свети, така че може би това е нещото, което ме накара да го купя. Сега ще ви покажа как свети. Ето така свети. Аз и лампичките, които са ми на елхата, предпочитам да ми бъдат в този жълтеникъв топъл цвят на светлината. Имам и такива, които са с белия цвят, но той ми е прекалено студен и когато пусна елхата, не ми се струва толкова уютно вкъщи, докато този жълт цвят много ми харесва и взех за това тази нова
украса за върха на дървото. Надявам се да изглежда добре с всички останали лампички и с всички останали украси, които съм купила. Ще видим как ще стои, когато сглобим елхата и се надявам наистина да е добре. Ако не, ще използваме стария връх, но се надявам този да е хубав. И последното нещо, което взех от Даренч, което си купувам всеки път, когато дойде Коледа, са ето този сет от 4 свещички с мирис на ванилия. Искам да може да усетите, страхотни са. Толкова са готини, направо са много, създават супер много настроение, където да ги сложиш и да ги запалиш и цялата къща започва да мирише на ванилия. Страхотно е. Много бързо изгарят обаче. Като запаля една такава свещичка, изгаря супер бързо. Аз съм свикнала, когато запаля, но разбира се, те са и от големите свещи и да ми мирише по-дълго време, да не гледам дали изгоряла или не, но разбира се, те са по-големи. Тези малките са много приятни, но горят супер бързо. Може би трябваше да си взема още една или две кутии. Една такава кутия е 1 паунд, така че можеше да си взема още и може все още да си взема още. Страхотни украса за коледната маса или ако имате гости и искате в дома да разположите, или дори когато си стоите и си гледате вечер телевизия и някой коледен филм и си запалите тези свещи, ароматът е просто прекрасен, така че ако все още ги има в Даренч, силно препоръчвам да си ги купите. Нямам други поръчки или неща, които имам да ви показвам, затова последното нещо, което ще направим заедно днес, преди да приключа този влог, е да приберем есенната украса и разбира се есените чаши и да извадим коледните такива и да си направим може би топъл шоколад в една от тях. Хайде, отиваме да го правим. I'm okay if I got you. We don't have to stay. We can do what we want to. Just give a little bit of your heart. Give a little bit of your heart to me. All of my scars start to heal when I'm with you, and I can't explain how I feel when I'm with you. Just give a little bit of your heart. Give a little bit of your heart to me. Just come give me all your love. I want you to know we can make it together. Let the wind blow. All we need is each other. Come take my hand. You're all that I have now. I won't let you go, 'cause I found all the answers. Okay if I got you, we don't have to stay. We can do what we want to. Тук ще сложа край на този влог. Надявам се той да ви е харесал. Надявам се да сте си прекарали добре, да съм усмихнала деня ви. Ако е така, ще се радвам да харесате този влог, да се абонирате за канала и да ударите камбанката, за да получавате известия за всяко ново видео, което кача. То не е всяка седмица, така че е по-добре ударете камбанката, за да бъдете първи, които научавате кога кача ново видео. Ще се радвам и да коментирате отдолу видеото и да си поговорим. Може да ми задавате каквито искате въпроси. Ще ви отговоря, отворена съм да споделям с вас. Така че питайте ме отдолу в коментар каквото желаете или оставете вашия коментар с това дали ви е харесало видеото или не. Ще се радвам да си поговорим заедно. А сега ви пожелавам приятен ден или прекрасна вечер. Довиждане до следващия път. I'm okay if I got you. We don't have to stay. We can do what we want to. Baby, I just found the answers. Baby, I just found the answers in you.